Здравейте хора, днес тук ще правим анбоксинга. Yes. Hi. Хай! Ще отваряме това. И ще отваряме това. И това. И подарък се ще анбоксваме. Да. Също. И йо-йо ще анбоксим. Първо и с йо-йо започваме. Йо-йо. Не така. Някаква сматра. Спри. Како? Йо-йо. Кета прасна. Сега ще видите как се играе с йо-йо. Да. И ми дай. Виж как се играе на йо-йо, хора. Ако не знаете още, виж как се играе. Вижте как се играе. Ще анбокснем после за Frozen. Любимото ми. И така. Аз отварям това. Една, две. Аре, бе. Така се прави. Искате ли още да ви покажа? Аз ще си играя тук, така и ще... Дайте аз да го анбоксна. Чакай. Хора, аз... Неуклюжи. Аз ще анбоксна това чао. Да, ма трябва да го глупиш. Аз нямам какво да анбоксна. Чакай, аз ще се намеря. Я това. Това ще анбоксна. Да, хора, но специален подарък ми види. Вау, аз ще анбоксна това. Да, наистина от тата Коледа. Вау, вижте какво ни се пада. Вижте. Вау. Стефи, сега да видим какво ни е това. Я, това е от един чичко, хора. От един чичко. Да. На приятеля на татко ми. Виж какво имаш. Сега ще прочета. Thank you, dear. Благодарим, че ти избра планера пътя на трансформацията. Тази поръчка е ангажимент към твоето лично изразяване. И ние сме развълнувани да бъдем част от пътуването ти към твоята най-добра версия. New Era Blinder. Я. Вау. New era of me. Вау, хора. Анбоксъм. Вау, хора, Да, вижте звука какъв е приятен. И вижте какво имаме. Стефи, виж. The future depends on what you do today. Only you can turn your dreams into reality. Много яко е. И това е много яко. Тук започвам през кой месец, пишеш всичко каквото се... Вижте колко яко на Стефи. Това е дневник, хора. Дневник, да. Стефи, виж, тук има 3 дневника и може да си подарим на всяка по едно, виж. Стефи, виж, тук има сърчице и 2 ето такива и ние сме точно 3 и може да си го подарим. Усрали. Узрахме, хора. Да, нищо толкова сме за това анбоксинг. Аз ще анбоксна парфюм. Не, той вече подарим. Я да видим на кого мириш. Джаска много тук. Я тук. Има ли стикер? Вау! Тук може. Виж! О, да, стики, хора. Много яко анбоксинг. И ти бокснем цятъра. Аз го се... Какво мирише? Някакъв препарат си има. Анбокснах ми игра някаква. Мам, къде е капачката на това? Поправете, Даниел. Анбоксваме. Няма батерии. Някакви подаръци. Подарък ли? Вау!
Имаш чашка и мъчко. Това е от една приятелка от моя клас, хора. Една мандарина и ни бомбони. И я подарил на Стефто. Една моя от моя клас. Да. Какво ти подари? Едни чорапи, чаша, бомбони, шоколад и мандарина. И общо взето това, аз съм много благодарна. Полека ми. Подарък съм на всеки, да. Вау, и вижте хора, имам ново, какво е това? Портмони хора. Но съм яка. Вижте, и тук има играчка. О, това е най-добрият татко. Сега ще унбоксвам подаръци, хора. Аз яйото. Парфюм Bright Light. Аз много дълго. Стига, Мими! Това за моята... Не трябва така да се къса, то специално отваряне има. Иначе така Няма нищо. Айде, няма нищо. Нали, то важното е да ги Може ли аз да го отворя, Мими? Да, тя само, че носи. Вау, хора, виж колко подаръци. Мими, трябва да оставим някой. Стоп. Трябва да оставим някой. Ще се премести някъде друга, че много подаръци станат на логото и се трябва да ги премести тук на земя, защото не ми е удобно тук. Чакай! Мама! За мама ти, за твоята мама. Това е за майка ли е? Да, дай го, дай. Добре, давай го. Хора, виж какво унбоксахме от този подарък. Нови обици. Обици имам. Обици. Аз пък дядо Коледа ми подари на герданчета, ръчице и калинка. Ето. Не го виждате добре, хора, ма сега ще се го държа. Сега ще се го държа и ще ви кажа герданчета. Ето, трябва. Извинява. Аз ударих ли? Не, няма. Не, аз ударих. Ето го новото. Герданче! Калинка и сърчице. Божечко, тук се накълча. Май по-добре, чакай да го преместя. Извинявам се. Ще преместя телефона малко и тук ще го поставя. Тук е малко по-добре. И така, хора... Хора, нов шоколад на Орео. На Милка. А за мен е тази страница, хора. Мими, стоп, моля ти. Добре. По-спокойно. Искам да ти ги давам. Добре. Виж, нова раница, хора имам си. Вау. И хора, там какво ти Добре, ще го отворя обаче. Мими, добре, стой. Ти нищо не продоляваш. Много яко това йо-йо, Стефи. Да, йо-йо, много яко. Йо-йо, аз мога да играя на йо-йо. И хора, много съм яка с тази страница. Какво прецените ви? Какво си мислите? Вижте, и някакво. И да, розичка, но много яко. Много хубаво. Само, че тя не мирише, ми тя свети. Да, свети, хора. Виждате? Сега ще отворим подаръка! Уау! Да, чакай. Уау! Библейска ясла. Това е за мама ли? Не за мене, с любов с Стефани. Стефания. Любов за Стефани. Стефи, има да се. Стефи, тази страница сигурно розовата ще е за теб, а пък синята ще е за майка ти. Знаеш ли? Аз само ти казвам пример. Сега хора, този подарък е една почива, която хора в Слънчев брак. Сега ще отвориме да видим какво сме подарили. Сега чувствам, че някаква дреха е, защото усещам някаква дреха. Усещаш ли някаква дреха все едно? Да, дреха е, няма как да е друго. Някаква дрешка. Да, някаква дреха. Сега ще видим каква блузка или дреха ли са подарили дядо Коледа. Никой не знае въобще. Никой не знае, сега ще отворим. За Стефчето. Да. Една блузка. Стефи, тя е много голяма за тебе, бе.
широкичка такава. Оверсайз. Пепко Крисмас. Пипкото. Много хубави неща продават там. И ефтини. Настречи отгоре ефтини, пък хубави. За добра цена са. Да, И наистина. продават лошо хората. Да. Много яки неща, хора. Много съм благодарна за този подарък. Сега да видим. Сега ще махна рецата. Я да видим нещо къде отидя. Той седи сигурно при мама. Да, сигурно. Добре, хора, сега ще видим кой подарък, кой подарък да видим. Зарята, хора, почва след малко ще се видим. Чао!